Тази годишната френска реколта на грозде ще бъде по-голяма от миналата година и ще увеличи производството на вино в страната. В региони като Шампан и Елзас, заради топлото лято ще има много ранно бране. Това е радостна новина за производителите, след като миналата година бяха отчетени рекордно ниски нива на производство на вино заради студената пролет и бурите. Засегнати бяха и други страни като Швейцария, Австрия, Германия и Унгария, където на места производителите са отчели до 60% по-малко грозде. През 2017 година във Франция са били регистрирани едва около 37 милиона хектолитъра. За тази година Френското министерство на земеделието прогнозира малко над 46 милиона хектолитъра. Оттам уточнява, че 1 хектолитър се равнява на 100 литра вино или приблизително 133 стандартни бутилки. Реколтите с грозде често са застрашени от плесен, което може да окаже негативно влияние на добива, особено при по-студено и влажно време. Тази година топлото и сухо лято спомогна за лесното падане на плесента и за повече добив. Миналата година по време на изложение във френския регион Бордо представители на винарната индустрия обсъдиха как да се справят с предизвикателствата, поставени за винопроизводството поради климатичните промени. Глобалното затопляне предизвиква по-рано озряване, което променя киселинността и нивото на захарност. Това води до неизбежно производство на вино с по-ниско качество и по-голямо съдържание на алкохол. Сред начините за отговор на климатичните промени е изборът на сортове, които озряват по-късно или по-късна резидба. Но според експерти, повечето от тези сортове не са добра основа за истински качествено вино.